Ние ще продължим с ученици на ПДГ Добри Чертолов. Всяка събота 10 часа започваме с теория, след което преминаваме на практика. Ето това е пълен контрол на автомобила. Движимо задницата около колкото би трябва. Може да преодолее конусите. Води я странично толкова, колкото е необходимо. Така че автомобила е в абсолютен контрол. Това се постига чрез специалните упражнения, които ние ще обучаваме учениците Добри Чертолов. Така че ако случайно колата се подхлъзне, да могат да излезат от ситуация на катастрофа. Автомобилът трябва да е в пълен контрол. И всичко това трябва да става рефлекторно. С това ние приключваме нашата демонстрация. Благодаря на всички, които присъстваха на площадка. Браво, вас!